това е най-висшето аз, нали така? Това е твоето съзнание, което се държи около мисълта аз съм. Обаче то си е направило една такава друго аз, което е физическото ти аз. И то също има съзнание. Неговото съзнание е по-маничко. И то се държи около мисълта аз съм. В мисълта аз съм се свързват двете съзнания. Но всъщност връзката има в сърцето. В чувството, което предизвиква тази мисъл аз съм. Чувството на любов. Най-важното е, че ти през цялото време мислиш мисли. И твоите мисли се съдържат така в една сфера около тебе. Тая сфера... не? Така? Така. Е нещо като библиотека, в която са ти подредени всички мисли. Тук ти е базата данни. И те са подредени в някакви конгломерати вибрационни. Когато ти мислиш една мисъл, тя активира съответната мрежа. Това са мислите от една и съща вибрация. Тези, тук има 2-3 такива, тук има 2-3 такива и това е този конгломерат, за който ти говори. Или вярване. Така, има два варианта. Има плюс и има минус. Всяко едно, което е към минус, е това, което наричам virus mind. Това е true mind. Плюс, минус. Virus mind са всички тези вярвания, които се базират на идеята за крайност от А до Z. Така. Линейност. В смисъл от А вървим до Z и стигаме до Z. И после няма нищо. Идеята за... От тук идва идеята за липса. Липса. И ограничение. Всяка негативна мисъл, която имаш, може да се ведеш до липса на нещо. Всичко останало, в смисъл позитивните мисли, се базират на истината, че живееш вечно, че няма смърт и че няма материя на практика и че всичко е едно. Тоест всичко е едно. Не знам как да го определя, че всичко е едно. Но че всичко е свързано. Нали, че някак си са свързани нещата. И зависят едно от друго. И че тази безкрайност просто означава, че всичко постоянно става все повече и повече и повече. Защото има отделни мисли, които се конгломерират и те две мисли правят трета, чисто нова, раждат. И по този начин Вселената се разширява постоянно. И третата истина тук е за твоята абсолютна свобода. Което означава, тъй като ти знаеш, че избираш мислите си и според това какви мисли избираш, такава реалност привличаш. Тъй като по този закон тук се привличат други мисли от същата вибрация. Така? Ти знаеш това нещо и тъй като ти знаеш, ти всъщност можеш винаги да избираш какво да привличаш. Защото просто трябва да избереш мисълта, върху която се фокусираш. И знаеш, че ако достатъчно дълго я мислиш, тя ще привлече други мисли от същата вибрация. Тези мисли се събират и всъщност това, което е вътре, са вече образи, които можеш да си представиш как са като проектор и в цялата ти реалност всъщност само е отражение. В смисъл да си рисуваш реалността. Но наистина всяка най-малка мисъл я има отсреща. Всяка прашинка, всяка точица от това цветенце е вътре в твоето подсъзнание, разбираш? И то го проектира. Точно се има мултимедиен проектор на главите. Да, има много мулти. Да, много е мулти. И много 3D. И много 3D. И съответно какво се случва? Трябва да знаеш, че в момента ти трябват около 20 секунди, за да активираш една мисъл, за да можеш тя да почне да привлича. Защото до 20 секунди тя само е така се мята тук, но не започва да се захваща за други, не започва да привлича. Не ти активира вибрацията.
Тоест, и същевременно, колкото по-дълго време стоиш на една мисъл, толкова повече мисли си привлякал. Мисъл трябва да не забравяш никога, че това е в постоянно движение. Твоята вибрация е постоянен такъв осцилейшън. Няма спирка, не можеш да постигнеш една мисъл, да зацепиш на една вибрация и кажеш чудесно, край. Мисля, това можеш да го направиш, отидеш в една пещера и започнеш да медитираш през цялото време и това е. Да речем, ще изпаднеш в едно състояние, в което ще трябва да привличаш да създаваш реалност. Но докато играеш тук вътре в играта, тя през цялото време представлява тази игра на комуникация между теб и външната реалност. И точно това днес показва огледалото, календар на майта, което е знака му е така. И означава каквото горе, такова долу, в смисъл, че нещата се... Но също и принципа на комуникацията. Ето тук ти е съзнанието, тук е външната реалност, която е направена от разни неща. Хора, къщи. Всичко, разбираш. Цялата ти реалност. Така, каквото е там. Ти какво правиш? Няма значение къде ще хванеш този процес. Дали от мисълта или от реакцията, където и да го хванеш, но започва винаги всичко с мисълта, защото ти не можеш да влияеш на външните неща, освен чрез мисълта. Ако си мислиш, че отиваш и, да речем, чупиш една кола, ако си мислиш, че това е действие, така промениш реалността, много се лъжиш. Всичко е мисъл. С проектора, как си говорим. Сега застанеш на стената на проектите и започнеш да гребеш по стената. Да се опитваш да промениш нещата така. И е илюзия, че го правиш по този начин. Но започваме от мисълта. Какво става? Ти мислиш една мисъл, фокусираш се върху къща и тя започва да се появява в твоето въображение. Ако достатъчно дълго се фокусираш върху нея, тя се и материализира в реалността ти. От това обаче, което ти получаваш, ти имаш нова мисъл. Нали, получаваш някаква къща, кажеш, да, аз не исках да е с такъв покрив. Нали. Искам да е зелена и да има, нали, печка на дърва и така. И почваш нов фокус. И пак ти връща и така, и това през цялото време се случва. Сега, в смисъл, процеса на създаване на реалност и въобще тази игра как се играе. Има стъпки. Взимаме първа стъпка контраст. Така. Контрастът е момента, в който ти знаеш какво не искаш. Във всяка ситуация, която може да бъде една мисъл също е ситуация. Тоест ти мислиш една мисъл, тя ти причинява Бог, това ти е контраст. Но и по-големи конгломерати от мисли, ситуация вече. Нали, някой ти се кара, да речем, или не ти е приятно там, където се намираш, мирише лошо. Всичко това са контрасти. Тези контрасти могат да бъдат ежеминутни, могат да траят много време, нали, просто зависи какъв ти е живота, но така, контраст. От контраста ти какво правиш? Отиваш на стъпка 2, определяш какво за теб е минус, какво е плюс, т.е. какво искам. Този контраст е изключително нужен, за да можеш да определиш какво искаш. Ти преди това не можеш да се сетиш. Не можеш да го измислиш. Потенциалът е огромен, можеш много неща да искаш. Затова ти трябва какво не искаш да определиш какво искаш. И трета стъпка, допускам. Чрез фокус. Фокус върху това, което искам. И въобще върху положителен фокус, защото твоята цел е през цялото време да ти е вдигната вибрацията. Тъй като положителни мисли има много, във всяка една ситуация. Има много опции. Целта ти е просто да мислиш положителна мисъл, за да ти е висока вибрацията. Не за друго, защото когато ти тук изпиташ този контраст и после имаш плюс и минус, имаш веднага реакция. Вижте ти, аз автоматично се фокусира върху това, което ти искаш. Това се случва от момента, в който си се родил. И ти в момента имаш едно такова нещо. Ето това ти е пътя. Ето ти го виждаш. Ето те тебе. И си вървиш. Първо си бебенце, така. През цялото време ти имаш плюс-минус. И всички плюсчета се изпращат в едно нещо, което наричаме вибрационно бъдеще.
на английски е Vibrational Escrow, или там, където ти се събират един вид, нали, заявчиците. През цялото време, във всяка една минутка, тук имаш едно вибрационно бъдеще. Следващата мисъл, то се променя и просто се променя. Обогатява се. Така, то също еволюира. През цялото време твоето висше се фокусира върху него. Той за всяка една минута, то малко напред гледа. И той изживява това, което има в твоето вибрационно бъдеще. И ти тук през целия си живот ти си създал там уникално много неща. Там има много любов, има много пари, има много здраве, смисъл. Тук си перфектен човек, разбираш? Най-добрата твоя версия на най-добрият ти живот. То това изживява. И през цялото време те води по пътя към него. Чрез емоциите ти. Защото ти все пак мислиш. Нали, трябва да мислиш да се ориентираш вътре в реалността, триизмерната реалност. И сега трябва да вземеш решение, нали? Какво правим сега? Ще дойда ли да се видя с тия приятели или няма да дойда? Ще отида ли вкъщи да ям, или пък ще спа, или ще правя секс, или ще пуша марихуана, или ще отида да гледам филм, или ще отида на работа, или... Супер много опции, които много от тях са си реални пред теб. И ти само избираш чрез емоциите си. Задаваш си въпрос. Добре, ти някакво го задаваш, защото той ти идва, някой се обажда и ти казва ела. И ти тогава чувстваш какво чувстваш при идеята, че ще отидеш там. Достатъчно е само да си представиш човека и евентуалната среща. И ти вече чувстваш емоция. И ако идеята ти да присъстваш там съвпада с идеята на твоето висше аз, т.е. съвпада с това, което ти наистина искаш, на базата на всичко, което до сега си казал, че искаш, получаваш положителна емоция. И кажеш, да. И колкото ти е по-готина емоция, толкова по-хубаво се прикараш. Което означава, че тези хора ще бъдат на твоята вибрация, ще си изпълни твоето намерение. Сега, през цялото време, реалността не е решена. Имаш една игра, която е тази игра на Земята. От страшно много елементи. Нали, това са всички елементи тук, всички хора с всички техни мисли, с всички техни къщи, с всички техни реалности, с всеки атом. Всичко е тук една огромна реалност, която през цялото време се движи, като една... Те са вързани, представи си между всички елементи една... Как са вързани, всеки атом так. Да, и това се движи е така. Да, и то променя структурата, обаче винаги запазва баланс. И сега, този целият свят се наблюдава от тези висши наши съзнания, като всеки си има собствено, въпреки че те си приличат много, защото са като капки в един голям океан, но всеки си има индивидуално съзнание. Нищо, че може аз и ти да сме направени от едно и също съзнание, нали, да сме си едно и също съзнание. Това в момента не ни вълнува. Да. Теб те вълнува само връзката с твоите си висши аз, без значение друг дали има със същото или не. Така, той наблюдава цялата тази реалност. Той, понеже един невероятно мощен компютър може да ти даде във всяка една секунда от време. От 0% до 100%, нали, какви са пътищата за постигане на всички твои желания. Какво имам предвид? Ето тук си в момента. И казваш, добре, сега аз искам, нали, любов, къщата, искам наистина много неща, пари. И то те води по пътя към тия неща. Обаче в този момент ти можеш да го получиш това по много пътища, разбираш ли? В смисъл ти, например, любов можеш да получиш от страшно много хора, която е перфектна за теб любов. Няма един човек. Всички, които са на твоята вибрация, сподобно на твоите намерения в този свят, могат да ти бъдат партньори и да ти дадат това, от което имаш нужда. Само твоята вяра не го допуска да ги срещнеш. Всичките, само твоите идеи, че има един и плюс всички останали неща, като как си му сложил разни етикети, как трябва да изглежда, как трябва да държи, кой трябва вътре. И ти всъщност какво правиш? Ти всички тия пътища ги ограничаваш до едно квадратче, в което твоето виж, аз трябва да влезе по някакъв начин. Но то ти казва, виж сега, ти всички тия неща ги искаш и ако тръгнеш по този път, нали, ще ги получиш. Но ти правиш една крачка, една мисъл е една крачка и цялото това ще се променя. Цялата конфигурация се променя, всяка нова твоя мисъл. В смисъл, ти имаш нова идея, например, и също разбираш нещо ново. И вече това не ти харесва предишното. И просто е еволюирало. И цялото ти вибрационно бъдеще се изменя. Този път вече това, което искаш, е в лицето на някой съвсем друг човек. И по този начин ти никога не си решил живота предварително, а вие го играете заедно това нещо. Но във всяка една секунда има възможности да получиш абсолютно всичко.
И сега какво става? То винаги ти дава информация от 0 до 100%, колко си далеч от пътя и колко си близо.